Това са семейство Вълови и тяхната къща за организиране на събития в град София. Казва се Гости. Днес ще ти разкажа част от тяхната история и как мечтите не винаги се сбъдват от първия път. Всичко започва с тяхната мечта да създадат място в София, където хората могат да се събират когато и с когото си поискат. Много разсъждения, стратегии и сметки те решават да продадат семейния си автомобил, който са купили само преди 2 години, за да могат да финансират проекта. Кадрите, които виждаш, са от началото на историята на Гости, но всъщност не са от същата къща. Ще стигнем и до там. Ставят си мечтаната локация в сърцето на София, уютна къща с голям двор. Почват да ходят по огледи и бързо разбират, че ще им е много трудно да намерят мястото. Дълго търсене намират подходящо място в самия център на София на една пресечка от Витошка. Притиснати от няколко фактора, много набързо подписват договор за наем и започват ремонта. След като вече са ремонтирали 2 от стаите, обаче проблемите започват да изкачат. Проблем номер 1 е влагата, проблем номер 2 са съседите, които не позволяват двора да бъде използван. И така само 2 месеца по-късно, въпреки вложените време, усилия и средства, те се налага да напуснат помещението. Вали да се откажеш от мечтите си само защото началото е започнало с неуспех? Със сигурност не. И семейство Вълови го знаят. Последвай ни, за да разбереш как завършва историята на Гости.